Добра вечер. Това съм го купувал с лев. Старата валута на България и на палатка съм ходил и сега не ме разбирате. И това всичко с палатките, с разходи за яден, всичко лев до края на 25-та година. Това тук са бъдеците. Това пак са с лева. Тук е с лева. Имам една палатка с подарена, която е... Не съм я плащал, пак лева е къде. Тук всичко, чантата ми, ходилната е с лева подарена. Отдолу не се знае с какво е. Tu е телевизор. 23-43 го забравих. Лесна пак е с лева. Само с тук долу устройствата са с евро. Нещо е с лева пак за колело зарядно и за отдолу е за тетка пак с забелено лева и това е единственото сладурче, което е съм по последните дни преди да свърши лева. Е това. Сладурчо. Е това. И е с лева. А тук имам сега ще си покажа тук имам сега така. Къде отидаха? Тук са 2 лева. Трябваше да имам още 2. Сувенир. Безплатен билет. И това са ползвателите ни 2 лева. Къде са? Не са 2 евро, а са 2 лева, където са нашите познатите, които са какво старат, те нещо са изгорени от цигарани, от какво. Tu е цифрата. И така нататък, като и са нашите, да, те обратно, да, така, той са старата валута 2 лева, където можехме до края на януари да ви ползваме. Да видя сега така, 2 лева и още 2. Тези 10 са обързати и те означават те 10. Така, това са 2 лева и 2 лева, да, идеално. А това са тук, където видите, ходил съм в Унгария. Тази година 26-та. Тук са 500 фонда унгарски. Това се ползват в Унгария. И съответно те не са в евро.
Тук ние сме в евро, а тези са в унгарски форми. Тук са, сега ще ви кажа, така, тук са наши пари, бивши, тук са, сега ще ви кажа, тук са 20 стотинки, или 50, или 20. Тук са една стотинка, ако не се бъркам. Да, добре. Тук съм си ги разделил. Това е трансферско. Това са 2 стотинки, ако не се бъркам. Или 5. Сега ще видим. Това са 5. Да. Тук горе-долу старата валута на България са това. Ето ги. Мисля, че това са така. Това са не. Това е едно време можехме с кафе. Това е, сега ще ви кажа, това е 20 стотинки. Тук имаме така да ви кажа честно, тази е обърната, това би трябвало да са 10 стотинки, 10, 50 и тук където е пръста ми, връща ми, това са 2 стотинки. Тоест, тези 2 стотинки в днешно време не знам къде могат да се ползват, но ще да направим клип за моята стара валута и нова валута. Това е клипа, който ето ги. Прибираме ги и тук можем да ги ползваме. Това са 4 лева с 4,20 и плюс още 5,25. И тук, да, горе-долу преди еврото става така, че тези са 1 януари 26 не можем да ги ползваме. 2 лева по 2 лева, 4 лева. Добре, как едни държави, Литва, Латвия и другите, как са приели еврото, но сега. Мога ли да си го обясня? Много ви благодаря, но ето.